аз съм Криско и ако сте ми гледали предишните видеа, което е малко вероятно, преди 3 месеца си купих това Infiniti G37. Той е 2013 година, внос от Америка. Двигател е 3,7 литра V6, 330 коня. Не е сигурно това число, понеже сме го купили на търг. И да, за 3300 лева. И виждате защо. И да, сега. Нека да го разгледаме. Първо почваме с багажник. Багажника може да се отвори или с това копче тука. Си изпърлиш? Не си изпърли. Това е единствената останала стелка в колата, оригинална на Infiniti. Има изборчетата. Да. Тук вече сме махнали фаровете принципно. Да, понеже трябва да ги правим оранжеви. По европейски стандарт да светят мигачите в оранжево. Долу си имаме от митницата са ни взели инструменти глупости. Да, Крисо, надей, че ще изпаднат винчетата. Да, вече ме е много затлив. Няма, не сме. Ей ги тук всичките, бе. Добре, всичко е там. Така, След това... Това тук са сплитъри, които са ми ги щупили. Принципно трябваше да са на колата и здрави, но всичко пари, но това е. Сега е време за щупената работеща врата. Имаме затъмнени стопове, карбонов дъктейл, който наистина е от карбон. И тук някакви рандъм китайски, японски иероглифи. Махаме ги, понеже са просто като направиш така и те се махат. Да, даже този ще го измахнем. Готово. Да пътува вече. Тук имаме. Така, тук вече имаме тези 16-инчови джанти. Което е доста малко за такава кола, между другото, според мен. Гумите са бая големи принципно, значи спирачките тук няма тръп, което означава, че са почти чисто нови, нищо че са раздясали. Това е понеже не е карана от много време. Тук май не помня как се отваряше това. На бензин е. Също така е около 200 000 км. Не се знае точно. Тук отвътре малко кашичка. Има парченца стъкла от онова разбито стъкло. Иначе кожения интериор е доста... Чао, Крис! Иначе кожният интериор е доста... кожен! Не, брат. Иначе е доста запазен. Имаме 2 безплатни водички, които няма да опитвам. Трябва да включа колада. Не, тя е включена на контакт. Да, ето тук имаме карбоново фолио. Което малко се разпада, обаче тук си е идеално без проблем. Ето тук. Тук се разпада, ама Крис ще го изяде. Ще го фолирам отново. Имаме... Не, остава отворено, че ще заврим. Вратата се отварява на 90 градуса. Не, брат, на 80. Имаме отдолу... Втора врата. Карбонов скърт, не знам дали е истински карбон. Тая шапка не знам защо е тук. Моята шапка, аз ми дай. Бягай. Добре, явно отива отзад. Имаме рандъм снимка. Добре. Някакви бележки. Карбоново фолио. Да, което пак е тук малко се разпада, ама не да сме видели. Избродирано Infiniti на кожата. Идва с Apple CarPlay и... работещи мигачи. С Apple CarPlay и Android Auto. 7 скоростен автоматик, 7G Tronic от Mercedes. Това тук също е фолио. Това часовниче, честно казвам, много не ме кефи, но се тая. Волана единственото е малко... Оцел. Израз. Малко съсипан, ама не е такъв проблем. Клаксон. Двете са кучето лаето там, може да го видите. Малкото доге. После ще я запаля, но първо трябва да отворя багажника. Ето отворен бе, молник. Сега отваряме капачето. Което между другото пари. Има мунлов. Ето го, Криси, ако го виждате. Така, сега. Отвори капака, аз ще отида да отворя.
Добре, сега, приятели, трябва да се молим на Бога да не ни изпърли, то не мога го вдигна. Крисо знае как се отваря, няма пипам. Така. Значи някои хора са скати, но се тая. Така. Ето го. 3,7 литра V6, 330 коня. Също така реших просто да тествам. Филтрите вече са по-прещастливи от преди. Филтрите са, честно казано, сравнително новички. Другия е същия, така че няма нужда да го отваряме. Няма никакви течове и такива простоти, което е хубаво. Маслото е жълто, т.е. е горе-долу сравнително новичко. Също така, този фар е чисто нов. Този е съсипан. И не мога да разбера това тук, защо се вади. Мързиме да го вадя в момента. И при удара този калник е съсипан в тези две врати, както и джантата. Гумата е съсипана и джантата ето тук е размазана, както и ето тук. Тук имаме още един сайдскърт, който е щупен тук, тук и тук. Имаме затъмнени стъкла. Тук нямаме стъкло. Не, мислиш ли? Що според тебе има такова? Вратата Казва на... не се отваря, не знаем защо. Но пък задната щупена врата се отваря. Да. Сега ще си взема шапката. Тук, че ще ми заври главата. Механизма за заключване на тази врата вече не вратите са отворени, как ще работи? Този прозорец слиза някъде ето до тук, защото е огънато и не може да слезе по-надолу. Също така има... Това не знам какво му се вика. Пак се опарих. Мини спойлер. Шаркфин. Не знам дали така му се вика. Тая гума уж е спукана. Не се знае. Имаме и тези глупости. Също така забравих. Дифюзъра е пръснат. И най-якото. Това е ударено. И... Стойте, Крисо, да ви покажа. И няма гарнета. Отрязани са и са заварени. Тотално от всякъде. И... Това е ревю. Код старт. Къде се ще опита да се промъкне. И ще отворя шибидака, че е много топло. Така. Добре, тя през цялото време е била на контакт. Да, ти напомниш ли, бе, Крис? Знам. Чак само да отворя шибидака. 3, 2, 1. Ревни няколко пъти. Sollte wir mit begeistern. Като цяло това е колата.